не успя да реагира на време. Може би същото важи и за Рамби Дунга. И в този случай ЦСКА успя да стигне до гол с цената на трите точки. Благодарение на точното изпълнение на Тобиас Хайнц с жълт картон и за Густаво Каскардо. Е спряна. Жълт картон сякаш ще получи Густаво Каскардо. За него това е втори. Червен картон за Густаво Каскардо в 79-та минута. Ясно. Сякаш при посягането за спорната топка закачи с бутоните Густаво Каскардо. Сягането за